Казвам се Цветелин Пенков. Живея и работя в град Девин. Нотариус съм. Заедно с колегата ми Здравко Иванов обслужваме 3 общини – Девин, Борино и Доспат. Човек не избира къде се ражда, но може да избира къде ще живее. Аз и моето семейство избрахме да живеем в Девин и в Родопите. Ежедневно в моята професия се срещам с много и с различни хора. Запознавам се с техните проблеми. Те са и мои проблеми. Това ме мотивира да се кандидатирам за кмет на община Девин. Промяната не може да стане с магическа пръчка. Популизъм и обещание. Ще започна от важните неща. За мен важни са хората. И децата, и младите, и старите. Искам да има хляб за всички тук, в Девин, не навън. Имаме нужда от промяна в управлението. Защо живеем с ниски доходи и безработицата е обхванала цялата община? Защо икономиката и местния бизнес не се развиват? Защо нашето историческо и културно наследство се руши? Защо нямаме нормални пътища, комуникации и инфраструктура? Ние, нашите деца и нашите родители заслужаваме повече. Аз, Цветелин Пенков, мога и искам да работя за Девин. Купуването и продаването на гласове е престъпление.